Разкажи ми какво те мотивира да се ангажира с доброволчески инициативи в селото? Най-вече искам в селото да има живот. Искам като един новодошъл човек някакси да дам нещо и аз от себе си тук, за да се чувстваме всички по-добре. Добре. А ще ни разкажеш ли как започна всичко? Коя беше първата твоя инициатива, в която се включи? Всичко започна много, много бурно беше. Също аз заварих идеята за сдружението вече така в зародиш беше. И много бързо така хората успяха да ме въвлекат и да ме, как да кажа, цялата идея ме грабна. И всъщност, но искам да отбележа тук, че много важни са хората, които участват в целият този проект, защото ние някакси взаимно се допълваме. И разбираме се с половин дума. И всъщност, когато има едни добри отношения, когато работата върви, мотивацията идва от само себе си. Доколкото знам, работиш извън селото. Да. Разкажи ми как става това съвмещаване с организацията на събития? Всъщност ние всеки един удобен момент сме тук в селото, иначе сме жители на Пловдив. Но особено когато времето е така и деня е по-голям и времето е хубаво, дори през седмицата пътуваме в по-топлите месеци. Сега цялата организация, в която се включвам тук, всъщност аз в Пловдив работя като графичен дизайнер, фотограф. Такава съм по призвание, такава съм по образование. Така че това, което правя тук и това, с което помагам тук, някакси си е моето. Основната идея на всичко, което правим, да има една социализация в селото, така да живне въобще малко селцето и да има така задружност между хората, най-вече. Вярно, че всеки селото се познава, вярно ли? Да. Аз не познавам много хора, между другото, но вероятно всички познават мен вече. От останалите хора съм останала с впечатление, че е точно така. Да, всички се познават. Какви инициативи си организирала до сега и кои от тях смяташ за най-успешни? Тук в селото. Сега със сигурност един от най-големите ни завършени. Говоря с множествено число, защото всичко, което правим, пак казвам, заедно. Хората от управителния съвет, голяма част от членовете на Сдружение Моето село Драгомир, всеки един участва в всяка една инициатива, която се организира и се постига. Със сигурност едно от най-големите ни постижения е информационното табло, което изработихме на центъра. Това беше всъщност един от най-първите проекти, който замислихме от момента на създаването на сдружението. И много се радваме, че година и малко след като го създадохме, всъщност ние го реализирахме. А как реагира местната общност? Лесно ли се включват хората или трябва да ги убеждавате? И от двата вида има, със сигурност. За наше щастие, повечето са от тези, които се включват и така, които се радват на всичко, което правим. Разбира се, съвсем нормално е, когато се случва нещо ново в едно малко населено място, да има хора, които така, нали, в началото подхождат с леко недоверие, сега вие какво ще правите, как ще го правите. С времето аз мисля, че тези хора се убедиха всъщност, че ние всичко, което правим, го правим за селото и от сърце безвъзмездно. Леко въвлече за връзката на сдружението Моето село Драгомир и Сдружение за съединение. Всъщност ние сме част от една община. Няма как да не работим заедно, да не движим заедно някакви проекти. Гледаме да си помагаме взаимно. Кой колкото може. Ние, за съжаление, сме още прохождащи. Те са доста повече опит имат натрупан. И идеята е взаимно да се подпомагаме. Добре. А как си представяш селото, общината
след, да кажем, 5 или 10 години, ако тези инициативи продължат да се развиват? Представям си ги оживени. Община Съединение е една много хубава община, която има много база за развитие. И така виждам, че Издружение за Съединение, както и ние, се опитваме това нещо да се случи. Мисля, че има много потенциал тук да се случват. Местността е хубава, въобще общината е хубава. Надявам се след 5, може би не 5, но след една от 10 години, всъщност като се обърнем назад и да си кажем, да, ето, постигнахме много. Има ли нещо, което ти искаш, някоя тема, която ти искаш да засегнеш в... Все пак това си е твоето интервю. Някакво притеснение или нещо, тема, която ти е на сърце? На мен като цяло на сърце ми е всичко това, което се случва тук. Така, това интервю също е част от това, което ми се случва тук. Аз като един така съвсем новодушъл, така драгомирец и човек, който практикува селския начин на живот, за мен това е колкото ново, толкова и приятно. Изключително така гора в тази идея, в този начин на живот. И всъщност не бих имала нищо повече, което да добавя. Този начин на живот, всичко това, което се случва тук, нали, извън това, че аз съм майка, съпруга, една обикновена жена, дъщеря, сестра и така нататък, всъщност ние тук си го чувстваме това като нашето. Това си е нашето място, нашия начин на битуване и така добре се чувствам.